Всяка успешна кухня започва с чистота, ефективност и партньор, на когото можеш да се довериш. Представяме ви Adler EcoLine Eco 40 230 волта. Професионалната съдомиялна, създадена за тези, които не правят компромиси с качеството. Блестящи чаши, безупречни чинии и повече време за най-важното – вашите клиенти. Повече ефективност, по-малко разходи, повече спокойствие. Съдомиялната Adler Eco 40 е символ на съвременното професионално оборудване, измиване при 55 градуса по Целзий и изплакване при 82 градуса по Целзий, гарантирана хигиена и дезинфекция. Разход на вода само 1,7 литра на цикъл, екологично и икономично решение. Два режима – 60 или 120 секунд. За бърза или интензивна работа, в зависимост от нуждите на заведението. Метални измиващи рамена и дюзи, дълготрайна ефективност и устойчивост. Вградени перисталтични помпи, автоматично дозиране на препарати плюс по-ниски разходи. Компактна, мощна и тиха, съвършен баланс между сила и енергийна ефективност.